и си мисля, че си прекрасна, че можеш да ми имаш пълно доверие, че имаш много яки зъбки, да, и трябва повече да се усмихваш. Мисля, че си много лъчезарна и много позитивна и винаги, когато някой е с тебе, винаги е щастлив и го зареждаш позитивна енергия. Да. Друго, мисля, че си знаеш всичко и включително това си много, наистина много си хубава, красива си, уникално красива. И имаш много як стил, да. Много те обичам, в смисъл, ние сме така по-близки от може би тази година, да, към средата на първия срок. И наистина от тогава разбрах, че наистина много те цена и че си много важен човек за мен и така. И сърчите, чакай малко. Да.